А възможно ли е коалиция ГЕРБ БСП? В партията на Бойко Борисов правят вътрешен референдум, с който да решат дали и с кого евентуално биха се коалирали в следващия парламент. Ще има ли завой на очаквано стопляне на отношенията? Първия подобен референдум в ГЕРБ бил за да се стиковат нагласите в структурите. Но от ръководството признават и предстоящите избори са повод. Членовете ще бъдат питани с кои партии ГЕРБ може да си партнира и с кои не. Тук са избрани абсолютно всички политически формации, които са заявили своите намерения за участие в парламентарните избори. И старите, и новите на политическата сцена. Подозренията веднага паднаха върху това, дали пък от ГЕРБ вече не са склонни да работят с БСП, след като социологията показва близки резултати на изборите. В телевизионно интервю преди дни премиера сам намекна, че в следващ парламент всички партии трябва да са склонни на консенсус. Големите в партията обаче не виждат общ път с левицата. По-добре да се правят избори до дупка, отколкото безпринципни коалиции. Не бих казал, че бихме отишли в коалиция с БСП. Но при всички положения, всички парламентарно представени групи в следващия парламент ще трябва да си говорят на един език. Подобна коалиция би била оправдана само при изключително извънредни обстоятелства, засягащи сигурността на държавата. Защото може ли да са полезни за партиите, но не и за хората. Министрите виждат общо бъдеще с сегашните си партньори, въпреки проблемите в този мандат. Коалиционните партньори трябва да бъдат партиите, които са от семейството на Европейската народна партия. Тези избори ще могат действително да изчистят профила и на реформаторския блок. Анкетата ще бъде попълвана електронно, а резултатите от нея ще се обобщят в деня, в който новоизбраният президент Румен Радев ще встъпи в длъжност. За новините на Нова, Марина Стоименова.